Асан Вистемов, доктор Асан Вистемов, който прави докторатура в Турция. Същия завършил имамско училище в Турция, след това висше образование в Турция, след което е завършил магистратура в Турция и в момента докторат история на исляма. Темата, по която ще говори, както вие го обявявате, заглавена мястото на вярата в живота на мюсюлманина. Вярата е нещо изключително важно, ценно, най-съкровеното нещо, което един човек може да притежава, поради простата причина, че вярата в Аллах е ключа за влизане в исляма, в земния живот и ключа за влизане в дженнета, в ахирета. Само ще искам да помоля децата, и сега да седнат отпред, да дойдат напред, без да застават пред камерите. Елате напред. Понеже когато са отзад, постоянно се излиза, постоянно се говори и това нещо разсейва лектора. Ей, тук също искам да седнат някакви деца. Ей, тук бързо. Така. Иншаллах даваме думата на лектора. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Човек да се представя, както се казва сура Духан, е като той да възхвалява ниемета на Аллах Субханаху ва Та'аля, тахдис и ниемет. Това също е в заповедна форма към пратеник алейхиссалату вассалам, но тъй като представлението преди на мене не ми е много понасено, както и да е. И взе тоже, когато ме покани на лекцията, вика, направи на лекцията, викам се почудих какво да подготвя, някаква историческа тема да разказваме за битки и събития. Много не е от ежедневно значение, т.е. не предстои нам особена важна тема, която да разискваме. Важно е за нас вярата и отношението на вярата с нашия живот. Аз бях сложил едно кратко заглавие вярата и живота, вяра и живот, но и взе тоже вика, и наименованието на темата да е вярата в мястото на живота на мюсюлманина. След кратко малко така разглеждане на темата, установих, че темата наистина е много, то страшно много трудна. Защо? Защото тази тема е една част от темата с свързване с екфир. Или тема в обявяване на човек за неверник. Една част. Отношението на вярата с делата. И тя е второто значение за един човек тема. Първата най-важна тема за човек това е темата за вярата, а втората най-значителна тема е именно тази тема. Вярата, отношението и с делата. Тоест живота друго нещо какво може да прави човек, освен да действа. Или да бездейства. Бездействието е спане. Или положение на кома при болните хора. Останалата част от живота, това са действия. И тук ние трябва да разгледаме отношението на вярата с изпълнението, т.е. с действията или с делата. Както и да го наречем, думи различни, но значение едно и също. Действие, дела, едно и също. Затова, както викат турците, когато говорят някаква истина, викат, сега вика китаба на ортасъннан нещо. Вика сега каза, вика нещо от средата на китаба. Тая малко от средата на китаба да прочита няколко аета. Сура Анкебут, на български паякът. Бисмиллахир-рахманир-рахим. В името на Аллах се милостивия, милосърдния. Елиф лам мим. Ахасиба ан-насу ан ютраку
أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Нима хората смятат, че ще бъдат оставени да казват повярвахме, без да бъдат изпитвани. Само на думите изречеш повярвахме, без да бъдат изпитвани. Без да споменавам арабски текст, още да трябва да прочита надолу. Вече изпитахме онези преди тях. Аллах знае кои говорят истината и знае лъжците. Или онези, които вършат злини, смятат да ни обягнат, колко лошо обсъждат. За който се надява да срещне Аллах, срокът на Аллах непременно ще настъпи. Той е всечуващия, всезнаещия. А който се бори единствено за себе си се бори. Аллах не се нуждае от световете. Аллах не му е нужна вселената. А които вярват и вършат праведни дела, праведни, непременно ще отмахнем от тях провиненията им и ще им въздадем според най-хубавото от това, което са извършили. Да се върнем първоначално на аета сура Анкебут. Аллах задава един риторичен въпрос. Нима хората смятат, че ще бъдат поставени и така само да кажат вярваме. Вярващи сме. И аз съм мюсюлманин. Ама без да имат никакви дела. Ама и моето сърце е чисто. Това е предимно говори за точно такива хора. Ама и моето сърце е чисто. Даже ако става на въпрос е по-чисто от твоето. Явно този човек си го чисти сърцето с някакви спиртно-градусови, дестилирани, бутилирани препарати. А Аллах го задава този въпрос. Нима няма да бъдат изпитани. И това изпитание са именно делата. Една вяра, която не е изпитана чрез дела, тя остава само на думи, но пак е вяра. И затова нека споменем един хадис, предаден от Абу Хурайра радиаллаху анху, ани Наби саллаллаху алейхи ва саллям قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم وأجسادكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Allah subhanahu wa ta'ala не гледа на вашите лица, на вашите тела, но Той гледа на вашите сърца и на вашите дела. Дали твоето лице е бело, черно, дали бие към жълто с дръпнати очи, или дали си така щангист, борец, с хубаво физическо тяло, или някакъв си стар човек откапал, ногите не държат, няма голямо значение пред Аллах. Има голямо значение какво има в твоето сърце и какви са твоите дела. А затова един турски поет казва така: İman darocef her kilahine büyüktür. İmansız olan hasta yürekler sinede yüktür. Я Рабби, вярата е тази ценност, а тя колко е голяма. Безверното мръсно сърце е тежест в гърдите. Празно човек носи това сърце. Сега нека накратко само да уточним две подзаглавия на темата. Първото заглавието свързано с вярата, което е в 5 подточки ще го разгледаме. И второто заглавие, именно основата на темата, делата и праведните дела, тяхното отношение с вярата. Нека да наблегнем малко само на речниковото и терминологично значение на вярата. Какво представлява самата дума иман, вяра? Това означава подкрепяне на човек в казана от него дума. Това означава удостоверяване, приемане на изразеното, уверяване на ответник. Например, когато издават удостоверение, най-накрая казват в уверение на това. Тоест човек се уверява в нещо. Положение на сигурност. Думата вяра изразява положение на сигурност, че човек е сигурен в нещо. Несъмнително вътрешно и сърдечно повярване. Убеждение. Без съмнение, вътрешно, искрено, сърдечно уверяване в нещо. А в терминологията вярата означава точно вярване и подкрепяне на съществуването и на единството на Аллах субхану ва та'ала. Точно повярване в съществуването и единството на Аллах субхану ва та'ала. Без резерва.
на пророчеството на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, на Корана, че е истинска книга и на правилността на нещата, дадени в Корана и в достоверния сунет. Както ние обичаме да изразяваме, преди когато сме чели дуата за подновяване на иман, тедждиди иман дуа са. Аменtu биллах ва бима джаа мин индилlah. Повярвах в Аллах и в това, което е дошло от Аллах. Аменtu би Расулилlah ва бима джаа мин инди Расулилlah. Повярвах в пратеника на Аллах и всичко, което е донесено от пратеника на Аллах. Общо казваме. И накратко Аллах това на нас ни го казва в предпоследния аят в сура Бакара, казвайки Амана Расулу бима унзила илейхи мин Раббихи вал муъминун. Продължение на аята ние го знаем. Пратеника повярва в това, което му бе ниспослано от неговият Господ, повярваха и вярващите. Както и пратеник алейхи салату ва салям повярва и е длъжен да вярва, така и вярващите повярваха в това, което Аллах субхану ва та'аля е изпратил. Втората подточка е, чрез какво се осъществява вярата. В вярата значителният орган е сърцето. Онова нещо, което пратеника алейхи салату ва салям е донесъл от Аллах субхану ва та'аля, човек със сърцето го потвърждава. И ако вярва, че това наистина е истина, това го изразява с езика. Но дори и да не го изрази чрез езика, пак е вярващ. Щом го потвърждава от сърце. Дори и да не го изрази това с езика, ако е човек ням, по някакъв начин с някакъв ишарет може пак да се разбере, че е вярващ, че е мюсюлманин. Има и такива способности в днешно време. Ако скрие, че е мюсюлманин, има и такива условия, този човек, ако е убеден, че Аллах е един единствен, че съществува, че Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям е негов пратеник и така нататък, той е вярващ човек. Тоест, той е мюъмин. А когато това го изразява на езика, ако не го потвърждава със сърцето, то тогава този човек, колкото и измежду мюсюлманите да изглежда като вярващ, този човек не е вярващ. Тоест този човек именно това определението за мунафик, лицемер. Онзи, който изразява вярата си на език, не потвърждава със сърце. И тъй като той това нещо го изразява с думи, казва съм мюсюлманин и вярва в това, което и вие вярвате, тогава ние сме длъжни да се отнасяме към него като мюсюлмани. Независимо, че той е лицемер, двуличник, мунафик. Защото ние не можем да разрежем сърцата на хората и да видим дали те са наистина вярващи или невярващи, или дали наистина подкрепят, потвърждават със сърцата си това, което Аллах субхану ва та'аля е изпратил, или го отхвърлят. И свързано с това, Аллах казва в Коран Керим: وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Пак сура Бакара, 8 аят. А някои от хората казват: повярвахме в Аллах и в съдния ден, ала те не са вярващи. Тоест те го казват това на думи. Тези хора не са вярващи. Аллах ги знае най-добре. В друг аят се казва: قَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا. Арабските бедуини казаха: ние повярвахме. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا. Кажи им, и пратенико на Аллах: вие не сте повярвали, но казвайте, че поне са сте предали, станали сте мюсюлмани. Вярата е друго нещо, да се причислиш към мюсюлманската общност е друго нещо. Вярата е нещо лично, искрено, вътрешно нещо. А другото засяга мюсюлманската общност. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانَ فِي قُلُوبِكُمْ. Вашата вяра не е влязла в сърцата ви. Имана не е влязла в вашите сърца. Затова сърцето се определя като органа,
който е местопребиването на вярата. Големият муфесир Муджахид, рахимахуллах, свързан с този аят, казва следното, че той е ниспослан заради племето Бени Есед ибн Хузейме, което в близост до Медина, тъй като по причина, когато мюсюлманите са водили битки и са печелили тези битки, са придобивали доста плячка и те, когато са попаднали в една година, когато имало голяма оскъдност на хранителни стоки, те са отишли при пратеника алейхи салату вассалам и са казали, ние сме ели от кои си, ние на вас не сме обявили война, ние дойдохме с нашите семейства. Тоест, те искат нещо от пратеника алейхи салату вассалам. Искат пратеника да им даде някаква садака, да ги помогне и те казват, и ние сме като вас. И свързано с този случай, Аллах ни спослава този аят. Тези араби идват, тези бедуини, казват, и ние повярваме, и ние сме мюсюлмани, и ние сме такива като вас. Но Аллах казва, кажи, ей Расулуллах, тези хора не са станали вярващи, тези хора само са се предали. Другото нещо е защо е нужно човек да изразява или да заявява вярата си чрез език. Защо е нужно? В страна като България нужно е, защото човек трябва да се знае като мюсюлманин по света и за да се прилагат нормите на исляма за него. Тоест човек, когато го знаем ние като мюсюлмани, това, когато го изразява чрез езика, тогава ние можем да приложим нормите. И в държава като България, ако един човек изразява, че той е мюсюлманин, вярващ, тогава на него ще му хваня оджата джаназе намаз и ще му чете саля по микрофона. Ако той не е изразявал през живота си, че е мюсюлманин, на никой ние не сме длъжни да му хваняме джаназе намаз. А иначе има още много случаи, за които трябва да се прилагат нормите на исляма, но това е именно в положение, когато този човек живее в исламска страна. България, освен джаназе намаз и освен саля и да се погребе в мюсюлманско гробище, друго положение не може да го наложим на този човек, който чрез езика не е заявил, че е мюсюлманин. Где да го знаем дали е мюсюлманин? На личната карта и ще пише. Трето, дори да е с мюсюлманско име, може и да е неверник. Няма значение. Условия за валидност на вярата. Вярата, за да бъде правилна и приемна, трябва да съдържа три условия минимално. Трябва да го знаем. Поне тези три условия. Първо, вярата не трябва да бъде в положение на безнадежност. Тоест, един човек през целия си живот го е изкарал като неверник, най-накрая се е разболел и гледа, че умира, върви от този свят. Това е положението на вярата на фараона. Като вижда, че Садави каза, какво казва фараона? Амен то бира би Муса ва Харун. И аз повярвам в Господа на Муса и на Харун. Късна работа. Хайде добре. В такова положение на безнадежност вярата не е валидна. Тоест един човек, когато вече дойде пред смъртното легло и тогава и да вярва и да не вярва, тази вяра си няма никакво значение. По това отношение човек може да види аята в Сура Ниса, 18. Да не го цитирам. Второ, не трябва да изказва думи и да извършва дела, отричащи които и да е норми в исляма. Тоест, един човек, ако изказва, именно тук много важно това положение. Ако един човек казва следното: алкохола е харам, ама я пия. Аз го пия алкохола. Този човек е вярващ, но той е фасък или фаджир. Но той потвърждава
забраненото на алкохола. Т.е. потвърждава това, което Аллах Субханаху ва Та'аля го е изпослал. Продължава да потвърждава. Както споменахме, двете основни условия. А най-важното условие е да потвърждава със сърцето, че това е истина. Ако един човек потвърждава със сърцето, че онова, което е хелал, и онова, което е харам, този човек е вярващ. Макар че да го върши това нещо. И според имам Азам Абу Ханифе, тъй като ние много се числиме като ханефийския мезхеб в България, той казва така: колкото и да е голям греха, след като човек не вярва, че този грех е позволен, колкото и да е голям грех, след като човек не вярва, че този грех е позволен, не вярва, че зината, прелюбодеянието е позволено. Човек повярва, че е позволено, излиза от исляма. Ако повярва, че е позволено, ако продължава да вярва и да потвърждава, че зината е харам, който и да е един мюсюлманин не може да се обвини в неверие заради извършения голям грех. Продължава да вярва и да потвърждава, че това нещо е харам. За разлика, има една секта, се нарича Хаваридж. Тя възникнала по времето на Али ради Аллаху анху. Те казват така: онзи, който е извършил голям грех, той излиза от исляма и става неверник. Го обвиняват в неверие. В една друга секта излева през историята, по времето на Хасан ел-Басри, има един ученик, се казва Асан бин Ата. Тогава питат учителя му, Хасан ел-Басри, какво е положението на човек, който извършва голям грех и без да чака той учителя да отговори, той казва, дава отговор. Казва, този човек е излял от вярата, обаче не е навлезнал в неверието и остава в положение между двете страни. Ел-Мензиля бейн ел-Мензилятейн. На Ехли Суннет, неговото виждане, т.е. на виждането, което ние подкрепяме като суннити, мюсюлмани, суннити от Ехли Сунна, е виждането, че един човек дори да извърши голям грех, трябва да се покая, но обаче ако повярва, че това е позволено, излиза от исляма. И третото условие е, вярващият човек нито трябва да е сигурен, нито безнадежден в милостта на Аллах. Тоест, да не си гарантира за себе си дженнета, нито джехеннем. Да кажем, аз толкова се греша, не направо си се за джехеннема. Ние ще си приплякаме през огъня, няма как да видим така по края. И да каже, като гледам така 50 години и варят, маша Аллах, директно са за дженнета. Да ви гледам тия пияници, бей намази. Човек нито трябва да е сигурен за милостта на Аллах, нито безнадежден. Положение бейн ал-хауф вар-раджа, между страха и надеждата, положението. Тоест, това са трите условия, пак да ги повторим, за валидността на вярата. Вярата не трябва да е положение на безнадежност, като вярата на фараона. Не трябва човек да извършва дела и да изрича думи, които да отричат която и да е норма в исляма. И трето, човек не трябва да е крайно обнадежден или крайно обезнадежден, че ще влезе в дженнет или в джехеннем. Вярата увеличава ли се, намаля ли? Едно от положенията в исляма. Аз ще ви предам значението, не значението, а мнението, извинете. Имам Азам Абу Ханифе и затова съм взел тази книга, именно за да ви я покажа, защото много се считаме ние за ханефи. Това е книгата на имам Азам Абу Ханифе, Фукхул Акбар, или най-големия факт. Това всичко е положение свързани с вярата, с имана, с акаид, с вероучението. И предимно сме свикнали да четеме фетви на имам Азам Абу Ханифе, а най-важната книга е тази, неговата, Фукхул Акбар. И казва следното: вярата на небесните и на земните общества. Т.е. небесните общества са ангелите, мелейкетата и джиновете. И земните общества, това са пратениците, хората, добрите, лошите, вярващите и така нататък.
Тяхната вяра, от гледна точка на повярването, от гледна точка на това, което той вярва, те нито се увеличава, нито се намалява. Тоест, един човек няма как да вярва в по-дебял китаб, в по-голем Коран. Или няма как да вярва в по-велик Аллах, или в по-голем пейгамбер. Ние всички вярваме в един и същ Аллах, в един и същ пейгамбер, в една и съща книга. От гледна точка в това, което човек вярва, вярата не се увеличава, вярата не се намаля. Тя е една и съща. Човек, който вярва, че това е истина, че това е хак. И друго нещо, а от гледна точка на потвърждението, таздик, т.е. подкрепенето, ако това не се осъществи, тогава остава в степента зан или съмнение. А вярата не приема съмнение. Нито тередют. Сега дали е така, дали не е така. Дали аджаба шитим на хилета, дали няма да иде. Дали има друг свят, дали няма друг свят. Такова положение няма. Дали има дженет, дали има джехеннем. Няма такова положение. Или вярваш, че има дженет, или вярваш, че няма. Ако не вярваш, че няма дженет, значи не си мусулманин. Не си вярваш. Защото казва Аллах Субхану ва Та'аля в сура Неджм 28 аят: "Инна занна ла югни минал хакки шай'а." Тоест, съмнението нищо не може да наподобява нещо от истината. По никакъв начин. Съмнението. Затова истината е друго, съмнението съвсем друго. И затова, от гледна точка на това, имана вярата не се увеличава, не намаля, а се подсилва или отслабва. Разликата е много важна. Вярата не се увеличава, не намаля, а се подсилва или отслабва. Както казва Аллах Субхану ва Та'аля: "Иннама ал-му'минуна аллазина иза зукира Аллах важилат кулубухум." Вярващите са онези, които щом бъде споменат Аллах Субхану ва Та'аля, сърцата им тръпват. Ва иза турiyat алейхим аятуху задатхум имана ва аля раббихим ятаваккалун. И щом ми бъдат четени неговите знамения, аетите на Аллах Субхану ва Та'аля, те усилват вярата си. Това превода на Цветан Теофан. Те усилват вярата си, т.е. вярата може да бъде подсилена или отслабена. И на своя Господар се уповават. Да правим разлика между увеличаване и намаляне и между подсилване и отслабване на вярата. Увеличаване и намаляне на вярата няма. Сега нека минем на темата дела, праведни дела и отношението с вярата. Накратко, за да се смята едно дело, че е праведно дело, трябва 4 неща. Да ги запомните, има и други условия, но накратко най-важното. Първо, човекът, който извършва праведно дело, трябва да е мюсюлманин. Кой колкото иска рекята намаз да кланя, или садака да дава, или на хадж дори да иде, неговия намаз не е нищо друго, освен физиратка, ако не е мюсюлманин. Неговия уруч не е нищо друго, освен гладуване, ако не е мюсюлманин. Неговата садака не е нищо друго, освен харчане на средства, макар и да го дава. Неговия хач не е нищо друго, освен екскурзия до Саудитска Аравия, ако не е мюсюлманин. Вършените праведни дела, първото условие да е мюсюлманин. Второто условие – да върши праведното дело заради вярата. Има хора заради показност го вършат. Именно това е принципа на монафиците, на лицемерите. Да се покажат. Да го върши заради вярата. Един човек не пие алкохол, не здравословно, но сега на мен алкохола ми вреди. Има много хора, които по света не употребяват алкохол. Той не върши това нещо заради вярата. Не се отказва от алкохола заради вярата.
той трябва да отговаря на нормите на Корана и на Суннета. Никой не може да клане акшам намаз 4 реката фарз. А тези 3 реката фарз на акшам намаз ние ги научаваме от Суннета на Расулуллах алейхиссалату вассалам. В Корана за акшам намаз колко реката не пише. Сега не знам онези, които отричат сунната на Расулуллах, които отричат хадисите, такива хора вече се появиха и по България, как кланят намаз и аз не знам. А с основни правила в религията, тук говорим за религия, за основа на вярата, за основа на праведните дела. Тук не става дума, на мен така ми харесва и така мога да правя. Това е религия, това не е игра. Този човек, който не върши дадено дело според Корана, според Суннета, това не е праведно дело. Това е нещо друго. Но не е дело според религията. И четвърто, да се извършва с пълна искреност или добронамереност. С добър ниет. С добро намерение. Да го върши искрено и с добро намерение. А Аллах заповядва в Сура 7, 11 аят казва: وَعَمَلُوا صَالِحًا. И вършете добри и праведни дела, добри дела, здрави дела. Думата амел, термина амелу салих може много да говорим за този термин, но иншаллах в друга лекция ще го разясним по-надълго и на широко. Отношението първо на доброто дело с намерението. Разкажем един случай. Стана по времето на Расулуллах алейхиссалату вассалам. В пустинята един човек тръгва, минава покрай един кладенец, вижда там, иска да отпочине и забива един кол в земята, за да си вързе камилата. И го оставя. С цел друг човек, който мине през там, да си вързе камилата там и той по същия начин спокойно да отпочине. Дано след него идва един друг човек и този човек премахва този кол. Защото той си мисли, че може някой да се спъне или да падне там. И след този случай хората отиват при пратеник алейхиссалату вассалам и ги питат: какво е положението? Той им казва, че и двамата ще бъдат възнаградени за това, което са направили намерения. Техното намерение е било за добро. И да направи ниет, когато поставя този кол в земята, за улеснение на хората да се връзват добитъка. Други измъква този кол,